втората най-голяма сграда административна в света след Пентагона. И най-големият човек на земята. Парламента на Румъния. И най-мощните кола на земята. Дай река на май. Това беше някаква църква от грък построена.
Виж, това има като... Questa mi lo fa caro studere ed è stato determinato su romanzo di Attia uscito nel ristorante per 8.26 del decano. Thank you.
Тука да седнем, ако искате. Штрак. Вместо с видео снимем.
Ето ми така. После. После. Ще ти дам, обещавам. Тя е кисела. Топ. Сега, нали вървим към това? Кръкна, вали вече 12 минути. Това да беше... Ето се кефи обаче. Един сам кръщи на кръг. Споделен кръг на половин кръг. Thank you.